виж. Гледай, брат. Арева, бутай там, черното бутай, черното. Виж, черното, дай разпари. Виж какво става, а? Виж. Какво? Че вече свири, ба, тук що не натискаш и тия бутон. Тук има още един. Тук има още един бутон. Его, виж го. Какво знаеш какво е? Не знам. Той е за изпускане на въздуха. Мога да ти кажа. Аз не съм свирал никога на акордеон, за да питам, ма. Това бутон за какво е, ма? За какво ти е това? За изпускане на въздуха. Не, защото лошо блай. Аз не знам, ма. Ти няма да му изпускаш въздух. Аз никога не съм пащал акордеон. Ти ще го надуваш. Аз ще го надувам. Той де е вързан с цензуши. Да караш аз да свиря след. Да му е, баче. Ще виж. Като не му е. Води, брат. Взимай го, брат, да се Аз научи. ти кажа, че дойде ти ми вярваш, брат. Да, брат. Ти чува, виж. Разбървам го няма. Така. Дай. Ти помисля какво ще става бащата. Не, брат. Те си ма Ама разпая, брат. Добре, ама ти ми отсиш копчета, бе. Как? Ти само разпъш, пък без копчета. Ама ти знаеш за какво става дома. Никога не съм бащал и такова видео. Дай. Ти си го обърнал обратно, бе. Съм била мамо е, скарвам го, чакай. Зарел, обърнал си го обратно, бе. Другата страна трябва да свириш, бе. Мой да обърна другата страна. Няма прави. Виж, без да начкам, Дай чу да търва. Виж къде е да се пела под камена. Какво правиш? Какво правиш? Айде, стига толкова. Какво да правя? Аз откъде знам, че... Той виж го, че бего. щупен, ма. Джуба, виж го. Той целият запах. Виж го. Само тия бутат, виж го. Дай го да очем. Ти си му, че го е обърнал обратно, бе. Той за теличен стои, защото го знае. Пак то не ми идва късича. Аз един ден го пробвам, а го видя, че не Дела, моя мама е също изкарам, мама. Той не ще да бута. Къде няма копчета. Дела, моя мама. Давай, да те ви. Не моя не ще виж го, гледа. Виж, не знам си виж. Той иска съм, Виж къде пръсан, бе, човек, къде пръсан, бе. Аз виждам, че иска съм, обаче той не си стига. Тук ни такова, няма... Кристина, що си го развалил? Няма копчета тук. Бутна, сега мила моя мама ще бутна, бе, няма. Не, той е тук, цикам, празва въздуха. Ай, паме. Памя калаля. Чай ще върмай сега. Това. Че си туда. Че от тази страна туда. Той спускал. Той спускал. Ама от тъпка имам 100 баса. Няма, той спуска, той не сам, виж го. Че да видя. Той тегли чак. Ага, тук отгоре фаща. Чакай. Сега кажу му, защо? Не го ли чака това? Где остави това? Няма тук отгоре фаща. Да. Остава! Той не ще, виж. Няма, той спучи въздуха. Айде, паме. Няма, той спучи въздуха. Паме! Паме, сто магиш, е? Няма да спучи въздух, виж го. Ади, ча! Сега ще скарам един кичек. Не. Ей! Виж го, Ади, ча! Как сега? Ти толкова идвам, виждам, че не става. Не стана. Айде, фърля акордеона да отиваме. Куда чома, виж? Айде да се отиваме. Знам го, видя го, че е разлепено. Гледай се, виж. Добре, като изкъсан, кой ще видиш като изкъсан? Като изкъсан е тук, какво мила моя, каква майка ще си. Няма кичек ще ти изкарам, ма. Като изкъсан, кой ще изкараш, той е само въздух, ба. Утре му служи болчета. Виж. Тук разплаши там. Айде, паме. Ади, ча!
Мега влака. И като я разправя, какво се мъчиш? Достои, ще да ви изкарам, вие байтапи се правите. Ами ма като изкъса, ари като си майстор, нали, като изкъса на изкара и ари мамата. Ари, мила моя мама, ари като изкъса. Ще призная за майстор, ако изкараш прескъсано положение. Мила моя мама ще ти изкарам, ще ти изкарам и още дори Ари, искам да изкараш, те както изкъсан, ще те призная. Ама не мой, точно ти. Той е стрязан отгоре до долу. Той е стрязан отгоре до долу, той иска да изкарва. Няма само и те ще да правя. Човека се замина. Кой е джубата, бе? Чакай. Джуба. За какво и го оставя сега тук? Дед го взима, там го занеси. Ма ще го фърна в куче, бе. Къде ще го фърля?